майка ти. Абе, стига псуе, дай ми те прави клипче, сега ли го разбра? Влай, дай ми Call те this civilized? Вало, Да, бе. ми ти спокоен да си бъдеш. А баба ти е на ми. Ей, балон! Cannot cage me, summoner. Да го Будала! Аре, Вало, чао. балон. Ей! Instinct guides my steps. Педрас! 30 seconds until minions spawn. What will I do? Аз свикнах с CS и без искам фашнах. Диана мид. Диана бот, сериус. Само че ги чили бе, Дани. Диана на бот, Let май. me show you the way. Дрейна. Аз съм голям бор, бе. Пронига. Аз съм голям бор, бе. Пронигата. Троника. Call Вало, this динамит! civilized? Абе, бяга, Аре! Нига! Че? пирамид. Абе, давай ли си? Абе, Абе, не бе! Лисна, сходя. Лисин мит, абе, ти Той няма се махне, нали знаеш, Cannot че го бе. cage me, знаеш колко ми summoner. пука, бе? Фьора мит, лисин мит, ти тъпли си или много? Да. Вало, с твоя много голям хумор. Нямаше... On the prowl. Сарендър. Логиката, брат, тъпли си или много. А тя да не са фъка, бе. Да, покъсти. Instinct Айде, бе, Вало, guides чуй някъде my си на steps. мида! Абе, ти тъпли си, Може да бе! влиш на мида, аз съм бил с Лейсин на мид! Мак ти, бе! Не, I will guide Ти you. като се развикаш, мясаш на повитер от радиос. мята повече. Точка от радио! Радиото не говори толкова. Ако има Аре, някой да отиде свекърва, А ако има Вало, аз съм мид, аз ще свекърва, на Симеон накрая, ще... бе! Колко на мид не са хори, отиди на мид! Имрене, ако има свекърва до Сим... Нали нещо, че ти се кантър на Тимо, като си пуснеш ето той като е невидим, ще го откриеш, обаче ти се тъпи. Няма го открия. Човек като това... Ти! Ох, той тъпи. Да, Вало! Вало, трябва да... Валя, човек! Като видиш... Имрене, Cage me. Имрене, Ой, ако има... добре, Ако може да има... го- Млъкни, бе, стига с пища, бе, Женчо! Как майка ти пищи вчера вечерта Баща знаеш ти. как ти Баща ти пища, бе. Пищи ще ми дадат сигурно... Аре, бе, стига! Кавата, нали? Имрене, толкова има Негър. свекърва... Имрене, хайде, млъкни! Някакви негърки. От Лукойл. Аз ли, бе? Ако има свекърва до Симеон, той ще я надговори. I will Eh. guide you. А, First, yeah, Браво, ага, стига. Абе, не! yeah, аха. This civilized. Ще изгубиш краката ти ли? Бе, The untamed. как ма рейнджва този? А, той какво трябва? Баки рейнджва има. Как маринджва, като ти го... Бърк. Един път е голяма работа. The taste. Тук се бъркаш някакви хиляди са. Еми да, Вало, аз къде отивам? Чик за ко флашнах, бе, защо съм прост? И Тъп двамата става. цес. Тъп цес. Да, цеца ти е виновен, да. Еми бе. свикнал съм с контролите на CS, нали с ито се пише в чата. И аз натиснах и ай да. Видим и нали натискам да и флаш. И миналата игра между другото стана ти. Между другото. Let me show you the Аре, фарм ми, бре, АПК. Не, те ма по-малък фарм от мен. Гледай, той ти му се... Привет, instinct Педрос. guides my steps. Да си баве. Аз съм бил. Мазен съм. I'll show these its real claws. an ally has been slain.
Какво бе? I will Той не guide се куруни. Ти му жима! Ally has been slain. Вало, трябва да спускаш третата. Ами, тъпли се каква трета пълна. Ай, че... Ами третата да може да го откриеш, маняк. Той ще сигурно ти скочи тук две не видим. Ти си тъп. Той ме скочи, почна да ма цепи стъпата си трета. Let me show you the way. А, трепи с третата му ясно. Мразя му пасива. Малко му бия. Prey on the civilized. Та той 6 левел вече. Кой Той бе? Тимото, Тимото кой? Ми то са стоя там. Той сега ще му килва. Че казах, че Лисин не е за мидве Симеоне. Давай, не. Ай, Дани, давай, готов ли си? Мен вече ме страх да го ударя. Мен вече ме страх да го Cannot натам да. cage me, summoner. Отили го един път си сам аз. Не, бе. I will guide you. Мериде. An enemy has been slain. An Ти, ally аз has съм been хвърля към slain. себе си. On the prowl. Не, ти му ще ме уби, бе. Абе, Симеоне че на Да, бе, аз за Луконг на мит знаеш да се струва. Знаеш колко ми пука? Да, бе, ти си някак Аре, се ти не може да престани, играеш, А ходия си. I'll show these house cats Аре, real отива си на тъпия мидве Симеоне. Аз няма. бе. Аз Луконг не се... Знаеш колко ми Аре, пука? тролер! Ще Няма, бе, няма да съм на мидве. Ай, бе, аз те репортам Let for me troll. show you. Абе, Лисин ми ти виждам. Да, чувал съм много пъти Лисин ми. Маки ме силен дур. Каквото направим, че не може да играеш. Аз да не съм тебе, бе, че да не мога да играя. Instinct guides my steps. Гачи дебелата свиня. Не може Как да играя. майка ти, нали, някакъв тутка. Абе, аз да не съм баща ти, бе. Да, бе, спокойно, знам, че за майка си говориш. Да, бе, знам, че за баща спориш. An enemy has been slain. А знаеш какво му покажа? Някой на мит не ми да има всичко. Фиората да си ходи на мит. Cannot cage me, summoner. Опа. You have slain an enemy. То се това ръка от него. Ахаха. Пръвно сега ти учиш на мит. Да, знаеш как ще е на мит. Ще е в пуката. Ти няма с кой е. Или би трябвало да стане обратно. Тя гледа, дебел. Guides my steps. Ако може да бягаш. Репорт Лейсин. Репорт. Не ми аз ще си идваш после като тро. Като Ще репорт на баба ти, бе. Дали репорт? Буклики с ташки. И мред, защо го написат и нещо е? А, човек! I will guide you. Виж най-го... Баба, ти най-големия номер в света! Това беше възможно най-големия късер, брат. Бак! Да се фърляш и ония, тъкно ще умре и само бам една копия по норем гледаш. Това ли толкова си милиони? Да, бия с милионите, някакъв проблем. Голям. Ами Ай аз не сега, фана. ела ще мина за тях Cannot и cage глизди. me, Какво да summoner. направи ти като снуп? Аре, бе, ти. Те са прави, бе. Мамо! О, за къса Call this показва. civilized. Просто ми стана лошо от женските глас. Какво детски, нали? Бебенцето малко, пак се разплака. О, чао, вече. Не би в газа. An enemy has been slain. Let Ой, me поз, блядь.